Добър ден на всички! Преди да започнем ще направим ето тези уговорки. Няма никаква гаранция, че това, което виждате и чувате, ще ви от полза. Ето защо всяко ваше действие или бездействие си остава за ваша сметка, на ваша отговорност. И така, сега какво ще разгледаме? Сега ще разгледаме един много прост тестер за двойни операционни усилватели. Тестера е характерен с това, че проверката става на две честоти, две различни естествено, малко различни, не много, значи аудиочестота и визуална честота, аудиочестота и визуална честота. Стойността на тия резистори тук въобще не са критични. Аз съм сложил по 10 кОм, няма никакво значение, може да сложите и 100 кОм. И така, този операционен усилвател работи като генератор. И ето тези два светодиода показват състоянието на изхода му. Този операционен усилвател също работи като генератор. Тези два светодиода показват състоянието на изходите му. От двата изхода се вземат сигнали и се подават на високогорителя, като ето този кондензатор го няма на платката. И така, едната двойка честоти е сравнително ниска, да кажем 10 Hz, 15 Hz или 5 Hz, 10 Hz, така че да се запалват светодиодите, а другата се избира сравнително висока, например 1 кHz, килохерц и половина или 500 Hz и 2000 Hz и така нататък. Както виждате, разположението на изводите е такова, че схемата става за всички или за почти всички двойни операционни усилвателя. Тестването е на 9 волта, обаче може да го тествате на всякакви други напрежения. Ето, например, тук е сложен 5534, но както виждате и NGM4560 може да се използва за LM358, за 2904. Сега няма да ги сменям всичките, защото няма смисъл. Може да се ползва за TL062, 72, 82 и така нататък. Така, сега, в момента честотата е ниска, но различна. Единия работи на една честота, другия работи на друга честота. Може би се чува, а може и да не се чува, но това не е чак толкова важно. Сега ще смениме честотата на единия. Ето, хоп. Така. И ще сложиме. Това е между второ и маса. Ето тук ще сложиме един кондензатор. Ако влезе, разбира се, влизането е проблематично, но ще се постараем. Ето, чу се честотата на единия. Само че кондензатора се... Да. Ето сега. Ето този работи на ниска честота, а този работи на висока честота, като и двата се чуват през високоговорителя. Чува се и ниската и високата честота. Сега, ако искаме и другия да заработи на висока честота, вземаме един кондензатор и изваждаме ето този, след което, ако стане, добре ще е да го... Ето. Сега се чуват две честоти. Желателно е да са доста различни, за да се чува и едната и другата. Ето са този, като го махнем.
и едната честота се чува, другата не се чува. С това искам да покажа, че може да се управляват честотите на двата генератора, така че да се чува и единия и другия на високоговорителя. Така. Ако един кондензатор не стига, можем да сложим два. Ето. Можете с различни кондензатори да получавате различни звукови сигнали. Ами това е схемата за звукова и светлинна проверка на двойни операционни усилвателя. Мисля, че е ясно. Ако ви е било интересно и полезно, абонирайте се за канала. Благодаря и до скоро!